Пред вас са изпълнителният директор и представител на собственика господин Лъчезар Димитров, както и старши шофьор на отбора Александър Томаш. Първо ще дам думата на господин Димитров, който ще ви запознае с някои неща, и след което разбира се ще дам думата и на старши шофьор господин Томаш. Господин Димитров, заповядайте. Здравейте на всички. Ще направя едно кратко резюме. Преди всичко ще представя себе си и след това цялата стратегия за развитие на клуба, която се предвижда в следващите от 5 до 7 години. Казвам се Лъчезар Димитров, роден съм в град Варна, на 46 години съм, завършил съм висшето си образование в Икономическия университет, счетоводство и контрол, след това менеджмент и в момента в Национална спортна академия кондиционна подготовка, спорт за високи постижения. Да ръководите клуб като Локомотив Пловдив е доста отговорна задача. Затова и целите, които сме си поставили, са дългосрочни и са свързани с стратегическото развитие на клуба и бранда като цяло, което включва. За мъжкия отбор, там ще говори Томаш. Аз искам преди всичко да наблегна на това, че за да може един клуб като Локомотив Пловдив да съществува и да се развива във времето, преди всичко трябва да се обърне внимание на детско-юношеската школа и на материално-техническата база. Във връзка с това ние сме изготвили два проекта. Единият проект е този, който е на терена, който имаме извън стадиона, и другия проект е тук. В момента тукашния проект се изгражда, трибуните се строят, като тази трибуна, която вече завършва, сме предвидели тя да бъде предоставена за използване от феновете, които са неразривна част от клуба. Отдолу ще има под самата трибуна. Първо ще има фен магазин, след това сме предвидели да има един музей и така наречения ресторант. В тази трибуна от сам, тя ще е така наречената VIP трибуна, където се намираме в момента. За сега тук ще се въздържа, но ще е направен във вид, който да отговаря на всички европейски стандарти. По отношение на останалата част на стадиона, в момента проектът се чертае. След като имаме готовност, ще ви запозная в детайли с него. Във връзка с другата ни база, за там идеята е да се изгради един спортно-възстановителен център с прилежащите му терени и евентуално общежитие. Като общежитието за сега не сме решили дали ще бъде там или на прилежащата територия тук. Тъй като аз съм изключителен педант и съм спортист по призвание, за да стане всичката тази работа, за която ви говоря, първо, трябва да се спазва методология на подготовка многогодишна в детско-юношеската школа. В момента съм обърнал сериозно внимание на това и правя подбор на персонала въз основа на неговите знания и компетенции. По отношение на мъжкия отбор, вече съм се спрял на подходящия човек, но всичко това нещо без материално-техническа база няма как да се осъществи. И аз искам едно нещо да се разбере от всички и призовавам останалите клубове да сформираме една работна група и да се обърнем към Министерството на финансите и Министерството на младежта и спорта с една, даже не мога да го рекам молба, а готова, структурирана стратегия, изградена за начини, по които може да се осигури финансиране. Тъй като аз смятам, че ако тази агония в българския футбол продължава по отношение на материално-техническата база, нещата в един даден момент ще ескалират и вече ще бъде трудно да се върнат назад. В тази връзка, първо, два са начините, които може да случи това нещо. Директно финансиране от страна на държавата, което към момента сме като в задънена улица,
И втория начин е да се направят съответните данъчни привилегии, преференции, чрез нормативни уредби на всички спонсори, които участват в издръжката на спортните клубове. Тук визирам целия спорт, но в частност говоря и за футбола в момента. И самите собственици да бъдат облечени под някаква форма. Дали самите механизми, ние сме си ги структурали под няколко точки, но не искам да ви запознавам в момента с това. И е крайно време да се разбере едно нещо. Ако искате българския футбол да съществува, трябва да има детско-юношески школи. В противен случай самите футболни клубове се превръщат в едни търговски дружества, които взимат футболисти, играят две години, продават, взимат, играят, продават. Само че отдолу, когато няма надграждане, говоря за български футболисти, първо ни обричаме не едно поколение, а няколко наред, защото самата школа, тя е изградена от различни... Имате футболисти до 10 години, до 12, до 14, до 16, до 18 и в един момент те сега виждате какво е нивото на сегашните. Оттам нататък следващите пак ще са със същото и става един такъв затворен цикъл без никакъв изход. И ако наистина се продължи по този начин, аз смятам, че нещата ще завършат трагикомично. И това е което аз имам да ви кажа. Ако ви имате някакви въпроси, заповядайте. Имаме ли въпроси, колеги, към господин Димитров? Само искам да довърша, да, преди да започне въпрос. Защо наблягам на детско-юношеската школа? Защото това е единствената структура на спортна структура, която внася добавена стойност в спорта. Какво значи добавена стойност? Означава един продукт, го вземаш като суровина и след това в крайния му вид имаш един готов завършен продукт. А добавен стойност е в това, че в тази детско-юношеска школа са ангажирани една броя хора. Дали имаш 15 треньора и отделно обслужваш персонал. А иначе, без това нещо, ти никога не можеш да изградиш един добър футбол. И това е разликата между преди и сега и съответно спазването на тази методология. Ако те не се спазва, нещата няма по никакъв начин да се случат. Това е. Ако имате някакви въпроси... Андрей Спасов, Пловдив дерби, във връзка с това, което казвате, предполагам днес сте чел по медиите предложението от другия пловдивски клуб от Ботев да се премахне, т.е. да се увеличи ограничението за чужденци извън Европейския съюз на 10 за група, на 4 за Б група. Каква ще е позицията на Локомотив Пловдив? Имате ли позиция по-скоро негативна, по-скоро положителна? По-скоро и господин Томаш да каже, защото той работи с футболисти. И неговото мнение ще е интересно с вашето. Да. Значи аз не мога да изказвам мнение от името на друг отбор. Аз ви изказах моето лично мнение, то е ясно на какво държиме ние. Аз държа на българското. Не държа на... И затова искам да благодаря и на господин Крушански, защото през цялото време той апелираше за подобно нещо. И защото в крайна сметка, кажете ми каква добавена стойност дава чуждестранния футболист. Освен да го вземеш за хикс пари, да го продадеш за хикс плюс или сколко. Финансово. Ми да, това е чисто финансово, но то няма добавена стойност. По този начин ти нямаш... Аз ще ви дам един елементарен пример. Много често слушам по телевизията как сме били на едно от първите места по износ на пшеница и на разни такива суровини, зърнени. Добре, няма защо? Това трябва да ти е срам да го кажеш. По-скоро се похваля, изнасям краен продукт. Дали ще е месо, дали ще е брашно, защото в момента ето ние караме пшеница за, да кажем, за Испания, оттам влиза месо, което добавената стойност си остава в Испания, не в България. По същия начин с, не само с футболисти, с всеки един спорт. Няма как чрез чуждестранни футболистите да развиеш футбол в България. Други въпроси, колеги, към господин Димитров. Кога можем да очакваме трибуната да бъде готова? Или феновете тук? За трибуната не мога да се ангажирам с срока, защото е свързано с финансиране, но... А, за тази трибуна ли? Която... Трибуна Бесик. Да, мисля, че до септември месец ще бъде финализирана.
а поне първия терен в Тракия. Значи за тези терени в Тракия, след като имаме яснота, ще направим една пресконференция и ще ви представя и проекти и всичко. Защото то пак е свързано с това финансиране, за което апелирам по възможно най-бърз начин, докато не се е стигнало до някаква ескалация на това напрежение, защото то вече се вижда. Не знам вие дали го усещате, но се получава напрежение постоянно във връзка с липсата на бази. Разбираме, че спешно трябва да се приемат някакви данъчни облекчения за собствениците и спонсорите на спорта. Единият механизъм, според нас, е такъв. Аз горе-долу знам какви мерки ще предложа, защото аз искам да съм част от тази работна група, да представлявам Локомотив Пловдив. Но те са няколко варианти. Вече трябва на място самото Министерство на финансите да реши този. Ето това е пак вариант, който в крайна сметка ние ще извадим пари, но в процеса на самото изграждане тези пари ще се възстановяват от някаква форма. Добре, Локомотив част от професионалната футболна лига с вашите колеги от тази лига. Дискутирали ли сте го това и вече като лига може да имате по-голяма тежест пред Министерството на финансите? Ами в момента сме в този процес на дискусия. Имам един въпрос. Пловдив 24. Има ли възможност да кажете подробности около собствеността на Локомотив? Кога да очакваме вписване в търговски регистър? Дали ще има такова? И то винаги в търговски регистър може да видите собствеността. То няма нищо скрито. Ние преди, че в момента, доколкото аз гледах по документи, Христо Крушарски е собственик с 95% от акциите. Еми, щом така гледате, сигурно е така. Затова ви питам, очаква ли се? Ами той има юридически срок, има време, което трябва да се спазва, техническо време. Компанията няма какво, това е в компания, която се занимава с управление на финанси. Малко повече подробности, ако искате да кажете, кои са реалните собственици, как се казва компанията, защото реално нищо не е излязло официално от името на ПФК Локомотив. Значи, когато... Освен, че има смяна на собствеността. Така, когато всичко се впише в търговския регистър и се финализира, тогава мога да говоря. Защото все пак едно е да ви казвам сега, друго е да е подписано, да нямам договор с някакъв футболист и да ви кажа, този футболист е в нашия отбор. Това е съвсем чиста компания, няма нищо. Дори трябва да ви радва, че е компания с ресурс. Защото в крайна сметка аз още веднъж искам да изкажа моите благодарности към господин Крушарски, защото хора като него и всички собственици на клубове, футболни, понеже там инвестицията е доста по-голяма, отколкото другите спортове, трябва да са обект на уважение, най-малкото, в тази ситуация на държавата. Това е.